Днес няма лесни въпроси. Днес е само за експерти. Колко градуса е в космоса? Каква е температурата в открития космос? 3, 2, 1. Май е доста хладничко. Следва труден въпрос. Колко високо трябва да летиш, за да напуснеш атмосферата на Земята и да влезеш в космоса? 3, 2, 1. Отлично! Повишаваме трудността. Колко време е необходимо на светлината от Слънцето да достигне Земята? Сега е момента за един лайк. 3, 2, 1. И последният въпрос. Вярно или грешно? Космоса е вакуум. Този отговор го оставям на вас, жирафчета.